Пътуваме за фит камп. Но първо спряхме да обядваме. Добри. Не винаги ядеме с сол. Настанихме се в хотела и 3 поколения треньорки сме вече много нетърпеливи да посрещнем своите гости с нашата любима, освежаваща комбуча. Заповядайте, заповядайте, се настанете някъде. Благодарим ви, че сте с нас за четвърти пореден път заедно. Нищо по-страшно с тренировките. 50 бърката. 50 бърката няма да има. Само 10, само 10. И разбира се, сме ви приготвили и малко подаръци. Имаме подаръчен комплект от Dubov Specialty Coffee. Ще видите какво има вътре. Малко изненада, няма да ви разказвам сега, защото утре след обед ще се съберем да пием по един чай. Говорим, ще ви разкажа за тях. Тук има кафе, което може да си опитате. Но ще видите, интересни, прекрасни подаръци има вътре. Всъщност има и писмо за всеки един от вас. Този лагер вече имаме фит паспорт. Нещата стават сериозно. Ще имаме печат, имаме утре дати, заверяваме. Така, както виждате, има място вътре за печатчета, малко детската градина, събираме печатчета. Като сте национални туристически обекта. Да, като сте национални туристически обекта. И разбира се, на всеки 6 събрани печата, бонус. Стартирахме кампа с страхотно опознавателна вечер Truth or Dare. Здравейте, казвам се Галя и съм за трети път на фиткампа и съм супер доволна и много се зареждам. Вите, колко тренировки прави? Добре, колко тренировки правиш седмично? 6 дни и не 5 дни, на 6 я правя 2. А на 7 почиваш ли? Да, понякога почивам. Чудесно! За кой път си на лагер? 6. 6. Виж как си други хората знаят. Какви хранителни добавки приемаш? Ами, resveratrol, добре. над... Модерни неща! Утре ще ви разкажа подробно. Благодаря, Ема. Ще продължаваме и в Бали. А ето и как протича един ден в фит камп. Започваме деня в 8 часа с йога практика или пилатес флоу тренировка. След това зареждаме с вкусна питателна режимна закуска, за да се отправим към дневният поход.
Започнахме деня с йога, виняса, флоу, детокс и сега сме на преход. Ето я най-малката инструкторка. Хареса ли ти вчера водната гимнастика? Да, много. Чудесно. А хареса ли ти тренировката, кръговата тренировка, която направихме? Да. Добре, страхотно. Ето групата е назад. Напред също има бърза част от групата и сме на страхотна екопътека, Царичина. Така. Нуждаем се и от малко бърза енергия. Двете момичета водят групата. И с най-добро темпо. А групата овка и пъшка и уредява. Двете момичета обаче са страхотни. Маси храна психика. Да. То всичко. Знаеш колко е добре на моята психика. Как е менюто, госпожа? Прекрасно е менюто. Какво хапваме за обяд? Крем с подлещ с Добре. зеленчуци, да. Чудесно. Тя не само всички предизвикателства, става 5 утре 2 тренировки и така. Браво е. Това е. Това е изненада в чашките. Как сте група? Как е настроението? Чудесно. Тези, които се предлагат цените, какво и това да ви издели мазнините, няма да стане. Всичко това е комбинирано с хранителен режим. И любимото време на всички, а именно следобедните тренировки. А те са изключително разнообразни. Кръгова, интервална, високоинтензивна, силова издържливост, аеробика. Всичко, каквото обичате. Желязна е, да. И след многото пот и сълзи е време да разпуснем с водна аеробика или пилатес или йога по избор. А след вечерята идва и черешката на тортата. 3, 2, 1, старт!
ляво, ляво, дясно, ляво, център, дясно, ляво. А за победителите имаме винаги и страхотни награди. Там при Барица ни свика, весело ни е, нали? Пълен е сезон просторът, а наоколо гори. Стягаме бедра, кореми, в поход крачим към върха. Стръмнините не ни плашат и изправяме гърба. Мускулите ни наболват, ала дреме ли ни за това? Който се бои от мечки, да си е седял в дома. Целулити и сланинки, ще се пуснем дружно в бой. Ще ни водят Бени, Йойо, с напътствия безброй. И се храним здравословно, без глутен, а с протеин. Разни сладички нещенца нямат място в този режим. И Канген се само пие, не помисляй за вино, че Албена го презира този враг номер 1. За хранителни добавки става дума всеки ден, за да бъдем дълго здрави и да нямаме проблем. Йога, аеробика, пилатес, бърпи, сквоч, пуш-апс и планкс. Изправете раменете, работете за баланс. Вдъхновението наше, Йо и Бени са това. Те са пример за упорство и енергия добра. Благодарни сме им ние, общност те градят от нас. И ги следваме с желание и ги гледаме в захлас. За това с тях сме ние, в зала и в интернет. И отново ще откликнем на поредния апел. Намасте!